Здравейте YouTube, аз съм Master Gamecast и днес ще покажа как дигам Сталрен. Здравейте, YouTube, и това е първи епизод от World of Warcraft, Mist of Pandaria. Само че дет не сме спандал. Да, И тук сме на Мишо, Gamecast, там Master Gamecast. Gamecast. И да, ще играем World of Warcraft, трябва да вземем първия квест и Ага, взем. да тръгнем към него. Че взели го? Да, той е готов. Да. Хубавото, Имахме че... малко проблеми с правенето на клипове от начало в другия сервер, защото постоянно спираше, но да се надяваме този ден спира. То по-рядко спирам. Хубавото, че в Mist of Pandaria на мапа показва къде, до кой левел може да се дига. Те Сталрен до 90-то ниво. Да бе, не бе, то на маповете показва само до кой левел може да се дига в зоните. Ага. Аз взима и втория квест. Той не се взе автоматично. Лейте тук да ги биме. Абе, що и виде? Що Мен връща? не ми даде да ги бил. Абе, бягай тук те ще те бия друг път. Аре, къде си бе? Там ли се биеш? А защо и виде? То поне става. Ихи. Две ранички получих. Ги бе. Това комбат. Аре, аз се убих вече 4-ма. Да, и аз. Съм втор ниво. Инви. Не го инвитвай. Не го инвитвай. Брат, тук всички са на кочулев, че аз не мога да си видя целта. Абе, за костички ги бе. Мишката ми тя почна бъгва. Я, ще махне, ще я сложа пак. Тъй. Се сопай. Аре, аз минах квеста. И аз го минах. Дай то да го изтепим. Кат. Та съм за тебе. Хубаво. Чакай, кое ще вземеш? Шухенда. Той чука, нали? Да. Goodbye. Те, пича ли си? Да. Всяко трябва да правим чай да вземам много квеста. Не го взе. Не. Този път не се взе автоматично. Това е друг район заради това. Те леко трябва да правим? Чай, ти да го изтепя. Нататък трябва... Да. Я знам, ще видим. Трябва май да отварям и неща. Сега ще видим. И за кили трябва да отварям. Сигурно. Сега ще видим. Да, килиец. Те понят са ги освободили. Мама, първо ключ ни трябва, Да. Не, ключ ни трябва. Стега на мене, бе. Стега на мене, бе. Стас. Тук има един. Аре, затваряй се, бе, прямо. Аз не мога да се вреди да взема, бе. Те тук трябва да се чака да се затворят. Че ще се опитам да го бутна с... Потърси други, бе, потърси други. Който е. И да чакаш, скоро няма се затворят. Ето! Абе, той до сега е вид ми показва, сега почне ма бил. Колко имаш?
3 отворени. Изчакай, участвам само едно. Газ. Аз. Yes. 2. Така. Газ. Колко отворени имаш? Има. Мачка. Търси още. Ти минали ли го? Почти. Не. Той бил затворен. Той бил отворен. Той е моето. Мишката ми много бъга. събрал вече. Аз не съм. Постоянно му следват две гномчета, бе. Мишката ми котила нагоре се, бе. Следват му две някакви животни, брат, и не ми да ги убия. Следващия втория епизод мисля да го направя с повече ФПС. Леле, мамо! Arrivederci. Бачкат някакви прасета. Ето. Супер. Айде, аз го минах. Къде съм в битка, бе? Ще спра да ги нападам тя. Мале, той много ма тролва, бе. Кое, бе? Пише, че съм в битка, ама не съм. Сигурно ще започна като мене някой. Не, то не ми да ги пия. Успях, още ме ги. Да я реакционно да завърши този. Какво прави, бе? Виж се. И тя ще излезе пак ще влезе. И после ще се умрял. То ще съм умрял. Що си в битка? Брат, как да изляза? Върви да убиш този, който си почна. Ако го знаеш кой той. Ама не. Виж са. Вари, излез си. Чай 10. В друга база. Къде си? В друга база. Колто Ладана, ти там ли си? Да. Аз го... Изчакай ме там да ти покажа. Убий ги тези, дето му следват, че на мен ми да. Бе, къде? Кога имам 3 завършени, бе? Аз малко ще ги завърша. Къде си? Аз съм пред къщата, ти къде си? Аз не знам кое. Вземи ги тия там, деца. Колто Ладана. Да ги взема всичките къщи. Да. Бе. Мишо, ела да ги убиш тези минути.